Втора фигурка на сборника е 2 пъти по-дълга и тя изглежда така. Имаме раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Първите 8 такта, при тях имаме малко повече кръстосвания, след което завършваме с стъпка и две подчертани стъпчици на място. Ето първата част. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Още веднъж само първата половина фигурката. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Така, втората част при нея имаме придвижване напред и назад. Завършили сме косо в дясно. Имаме стъпка, стъпка, отново стъпка, подскок. Това го правим два пъти. Ето това. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Както виждате, корпусът реагира на стъпването на краката, които стъпват или косо вляво, или косо вдясно. Още веднъж само отиването напред. Имаме раз и 2 и. Раз и 2 и. Последен път само отиването напред. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Така, след което тук имаме вече връщане назад. Имаме стъпка, подчертана стъпка, стъпка, подчертана стъпка, стъпка и пак две подчертани стъпки на място. Ето още веднъж само връщането. Имаме раз и 2 и. Раз и 2 и. Втората част, цялата, няколко пъти изглежда така. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Още веднъж. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Раз и 2 и. Така, цялата фигурка изглежда по този начин. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. При тази фигурка е важно да се знае, че колкото отиваме напред, толкова трябва да се върнем и назад, за да дойдем до линията, по която се движи хорцето. Ето още веднъж. Втората фигурка. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Раз и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6,